Казвам се Иван Цветков Йорданов. Служил съм от 1977 година до 2000 година в първо беше авиополк, 26-ти авиополк, после се превърна в 26-та авиобаза 1994 година. 26-ти авиополк е разузнавателен авиополк. Значи задачата, която изпълнявах, е в нощем прости метеорологически условия. Това е тренировъчен полет за набор на голяма височина и разгон на самолета на скорост. И изпълнение, да кажем, на противоракетни маневрирания. Задача се изпълнява с самолет МиГ-25, т.е. стратосферен разузнавач. Значи, този полет за тая среща се извършва през 1987 година. Когато съм набрал височината и съм успокоил вече самолета, разгонил съм скорост, облегчил съм двигателите, поел съм в курса и тогава започва тази среща. Първото удари отляво, отдясно, трясъци, писъци, крясъци и най-интересното удари. Удари, ще кажеш, че ударят самолета с желязо отвън. Поглеждам вляво, виждам приятелчета, поглеждам вдясно, виждам пак приятелчета. Едни дребни човечета, озъбени, кикотят са. Размера им някъде около 34 см. Така са. Интересното е, че аз от начало не дадох така тежест на нещата, обаче викам, бе, Ваня, ти викам, халюцинации ли те ударих? Аз пак никой не съм ударил халюцинации. Викам, какво става с тебе? Викам, бе, тя се смърка, викам. Пък такива работи не съм получавал. И то в такъв вид, радиш. За мен беше страхотен шок, радиш. Направо, викам, докъде я докарах, радиш? Пипам си тъй крака, бе, крака е мой. Гледам си ръката, радиш, щипя си тук краката. Няма, брача, тук си пипам, че стъклото, виждам си пръстите. Какво става тук? И тез пак там, радиш, стоят. Викам, няма отърване, тез. И тогава вече чул гласа. Те реално не са така като материя, като човека, радиш, да го виждаш така като бем и като, нали, като фигура. С цвят на кожа, такива работи няма. Значи те са по-скоро като една така подвижна фигура, енергийна фигура. И аз имам чувство, че ги прожектираха, радише, те отстрани до мене, радише. Така изглеждат, радише, ги прожектират, обаче като се загледаш, така ги виждаш като бем пък. И значи те са си с ръчички, с кръченца, уста имат, очи нямат. Устата започва от единия край, завършва до другия. И вижда само като се отваря тази уста и чуваш, ама не чуваш. Аз имам чувство, че те направо ми вкарваха, радиш, думите се и тук в главата ми вътре. И имаш чувство как преминава през каската, думите влизат и през каската и те бият от мозъка, радиш. Викам, такова чудо не съм виждал. И като ми каза на български, тръгвай да играем, да се гоним, те ми омекнаха краката. Викам, викам, май няма оставят на мира. И им теглих на майна. Втора майна. Ма на чист български, радиш. И с псовни ги отпратих да си гледат работа. Значи, какво е интересното за тях? Те общуват помежду си, като скандал се едно правят. Така общуват. Те се карат непрекъснато, радиш. С едни пискливи гласове, такива, като в, ще кажеш, че рояк, чели или птица, и те се блъскат и така шумят вътре. И така общуват. И така, това нещо продължи около... аз по мои данни, сега
някъде гледам, дават 100 секунди, няма 100 секунди, около 60-70 секунди цялата работа. Срещата как завърши, като им теглих майната, всички млъкнаха, ще кажа, че се договориха нещо, млъкнаха и всичките отлетяха. Значи, както летиш в този западен курс, всичките е така леко вдясно, в далечина, значи курс някъде около 300 градуса, всичките са шлейфови, светлещи, силни шлейфови, отивах и стават едни малки точки, тези точки всичките се събраха в една и изчезнаха. На земята направих проверка след кацането. Казах на техника, викам, свали ми, викам, магнитофона, искам да чуя записите, да видя какво има записано. В смисъл да видя гласа им, да чуя пак гласа им, да чуя мой глас. Нищо няма. На самолетния магнитофон. А реално е включен. Той работи. Няма нищо записано и моя глас го няма. Пак аз съм говорил. Аз жестикулирах, аз сувах горе. Пак всичко се записва, без да натискам бутони. При магнитофона борния записва всичко. Наземни, моя глас. Мога сам да си говоря. Аз трябва да се чуя. Пак това няма нищо. В случая съм го споделил с мои колеги, с Валю Младенов и Мишо Гечев. Бог да ги прости, двамата се починаха. Стига бе, началник ми вика Валю, пък Мишо ми вика, то и аз такива съм ги срещал, ама и до тук спира разговорът. Просто не се общуваш по тази тема. И аз сега, след тези изказвания, след тези публикации, всички дет съм ги направил, доста приятели така ме разочароваха, че много работи не са им ясни. И имам чувство, че кажеш, че не са и летели, защото ти, когато летиш, много такива неща се виждат.